и да се справите по възможно най-добрия начин. Сега продължаваме с един любопитен репортаж. Една статия, абитуриентска плейлиста в интернет сайт привлече вниманието ни с над 3000 прочитания само в първите часове на нейното публикуване. Автор се оказва видинчанинът Васко Громков, наричан във виртуалното пространство истинска ъндърграунд легенда и звезда. С този сърдит млад човек, който пише поезия, музика, прави видеоклипове, който громи кича и повдига безцеремонно маската на десетки медийни образи, ще ви срещне нашият кореспондент в Видин Лидия Каменова. Васко Громков прехвърля 40-те, но момчешката му физиономия издава млад и борбен дух. Професионалната му биография като диджей, журналист и шоумен е свързана с запомнящи се радио и телевизионни предавания. Наскоро той пусна в интернет своя трети албум с заглавие 2007 «Голямата депресия». Песните от него се здобиват една по една и с видеоклипове, изработени в домашни условия. Ето илюстрацията на песента «Ако имаш мнение, си за уволнение», която според специалисти като нищо може да намери място в някой музикален канал. Возете багажници, режат ти заплатата, лъжете управници, тровят те в салатата, слагат ти рога, викат ти педал, гоните метла, мажете с кал. Ако имаш мнение, си за уволнение, мърда сред падение, ново поколение. Ако имаш мнение, си за уволнение. Видеоклип в домашни условия се прави много лесно. Кой каквото и да казва друго. Прави се, в моя случай конкретно, с един най-елементарен руски смесителен пулт, кой знае от коя година, с един много ефтин компютър, около 300 лева, един приличен микрофон и държа да подчертая една уеб-камера за 20 лева, на която се снимам. След това за около 2 часа и половина клипът е готов. Така че всеки може да бъде звезда в домашни условия с подръчни средства. Защо е избрал да бъде контра на почти всичко в днешното ни общество, питаме, след като сме прочели неговата месечна класация Кич Топ 10 в сайта Lifestyle.bg. Тя е безпощадна в оценките и развенчава обикновено медийни идоли. Всъщност аз обвинявам двама души за цялата тази какафония, която цари в момента. Имам си персонални фаворити. Единият е покойният Кърт Кобейн от Нирвана, който научи хората да ходят мръсни, некъпани, неугледни, незнайно защо. А втория е Михаил Горбачов. Носталгията му по 80-те години е предизвикана от нахлуването на чалгата на музикалния пазар. Точно в ония период не се продадох на инвазията на чалгата, спрях до там и малко бях разочарован, защото изгубих възможността да имам частен самолет в случая. Но пък сега това ме кефи. Кефи ме да съм underground легенда, да не се занимавам с комерциални неща. Васко Громков е непокорен и казва истината в очите, каквото и да му струва това. Дори изчупена челюст след побой заради инакомислието му. Понякога е доста груб и саркастичен в критиката, но е безспорно талантлив. Това го признават и враговете му. Вярва в силата на словото и е заклет почитател на виртуалното пространство, където е неговият блог с авторска поезия, музика, музикални класации и статии.